бинтовете се слагат на ръцете, за да предпазват вашите ръце от контузии. Задължителен елемент, който трябва да си вземете, когато тренирате бокс, е гумата или на зъбника. Аматьорските боксови ръкавици, те са по-издути, традиционните, те са по-издути отпред. Когато им се движи каската, почват да придобиват един вреден навик, постоянно да се нагласят каската. Здравейте, приятели! Вие сте с канала на Ляв Прав. Днес сме на гости на Сашо Катев в магазина му Sandex Sport и ще ви покажем какво ви е нужно като екипировка, за да боксирате. Преди да започнем самото видео, искаме да направим един малък подарък на господин Сашо Гатев. Той е осигурен от нашите приятели от Яка мръвка. Ако ви се хапва хубаво месо, това е мястото за месце. Заповядайте. Благодаря. Много поздрави на колегите. Много се радвам, че сме на гости. И сега продължаваме с екипировката. Едно от най-важните неща, които са ви нужни за да тренирате бокс, са бинтовете. Бинтовете се слагат на ръцете, за да предпазват вашите ръце от контузии. Като знаете, много е важно да навиете бинт на китката, на метакарпоните, кости, кокълчетата и да защитите добре палеца, като ние ви препоръчваме да ползвате по-дълги бинтове. Примерно 3 метра и половина, 4 метра и половина, като е хубаво бинтовете да са и една идея по-еластични. А може да питаме и господин Гатев, той какво би препоръчал като бинт. Аз за тези, които не тренират кой знае колко активно, бих препоръчал бинт, който е по-къс, за да може, примерно 3,5 минимум, за да може по-бързо да ги навива и по-бързо да влиза в игра. Да. А какво мислите за тези ръкавички, които са само ръкавичка и бинт? Според вас те достатъчно добре ли защитават ръцете? Само ръкавица и бинт, принципно е добро решение за хора, които нямат много време и бързат. Да. Слагат такава подложна ръкавица. Не се занимават с много навъртане и губене на време. Решава се бързо. Да, пак аз бързо лично не съм фен само на ръкавичката, защото не опазва така добре ръката, както приедно бихте на видя един бинт по-дълъг около 4 метра. Дори аз ползвам и двете едновременно, приедно слагам ръкавичка отдолу и после навивам бинт, защото е много важно, както казваме, да си пазим манимейкърите. Да си пазим да, ръцете. Имайте на предвид, че това е много строго специфично. Нали? Тинко е професионален спортист, за него това е най-важното, да си пази ръцете. Ако се занимавате любителски с бокс, дали бинт, дали само ръкавичка, за вас може би било пълно достатъчно. Следващия задължителен елемент, който трябва да си вземете, когато тренирате бокс, е гумата или на зъбника. Доста често срещаме смелчаги, които казват, аз играя без на зъбник. Задължително си вземете на зъбник, особено когато правите упражнения по двойки, защото ще изпрепазите зъбите, как така предпазва и от мозъчни сътресения. Като сега ще ни обясни Сашо как да си го направите. Така, в зависимост от материала, който е направена гумата, горе-долу, времето, значи всичките правят горе-долу почти по един и същи начин. 20 или 30 секунди във врела вода, след което 2 секунди се потапя в студена, за да не си изгорите устата, захапвате, бутате с език отвътре и оплътнявате около зъбите, така че да придобие специфичната форма на вашата захапка. Да, и след това го поставяте малко да стегне в студена вода, оставяте го и би трябвало да е окей, да не ви пада когато играете, за да не ви пречи. Следващото нещо, за което искам да споговорим, са ръкавиците. Те са неизменна част от тренировките, като може да ползвате уредни ръкавици за чувал и малко по-големи ръкавици, с които да правите условен бой или спаринги. Има много различни теории, примерно хора използват по-големи ръкавици както на чувал, така и в спаринги и в условия. Има хора, които ползват уредни ръкавици на чували. Идеята за това нещо е, че като са по-малки ръкавиците, ръцете се заздравяват и после може би хората биха имали по-малко контузии по време на матч, по време на среща, но и в обратна посока, ако някой е с доста по-чувствителни ръце, аз лично бих
препоръчал да ползва малко по-големи ръкавици, дори на чувал, защото той така би предпазил ръцете си. Нещо, което доста често ви казваме с Тинко, е като правите условен бой или спаринги, ползвайте големи ръкавици, поне 14-16 унци, защото когато ръкавиците са по-големи, предпазвате другарчето, с което работите, и предпазвате и вашите ръце. Сега ще се обърнем към господин Сашо Гатев да ни разкаже малко по-интересни неща за спецификите на различните ръкавици, защото той преди малко ни каза, че това е мултифункционална ръкавица, която може да се ползва за бокс, за кикбокс, като той сега ще обясни каква е разлика. Така, ръкавиците, които са за бокс и кикбокс, които са мултифункционални, имат едно такова отбеляване от вътрешната страна, което е подходящо, което неговото предназначение е да пази от ритници и да опазва ръката при блокове. Общо взето предмишницата е по-добре. Да, предмишницата се защитава по-добре. В същото време те са с малко по малко по-дълги около китката, за да хващат малко по-голяма част от, нали, от ръката и съответно да пази от контузии. Аматьорските боксови ръкавици, те са по-издути, традиционните, те са по-издути. Отпред ръката по-трудно се сгъва, защото в аматьорския бокс е необходимо да се правят и точки, нали? Не е необходимо да се вкарва винаги плътен удар. И при тях различното от другите е, че липсва тази отдебелената част, която е на, да, която я има при мултифункционалните ръкавици. Ето да покажем и едни уредни ръкавици. Те са една идея, даже не една идея, няколко идеи по-малки. Вашето мнение за тези ръкавици, какво е? Хубаво ли е да се използват такъв тип ръкавици на чувалите, така, или не? Според мен би било добре за това, защото човек, ползвайки такава ръкавица, те са малко по-тънки, да, по-лесно може да си усети удара. Плътността на удара в зад зависи кой какво тренира, нали? Да. Съответно да спазва по-добра, да, техника. Да използват така, да заздрави китките, да се, да му е по-удобно и по-бързо, когато не разполага с много време, бързо слага ръкавиците и почва да блъска по чувала, нали? Когато е голяма ръкавицата, съответно той си пази ръцете, обаче не се научава, според мен, да си пази реално главата, защото... Не. Пардон, имам друго нещо. Друго нещо предвид. Когато си с голяма ръкавица и блъскаш, ти можеш да дадеш и накриво, и винаги правилно, и в същото време да си мислиш, че удръж по правилния начин. Самата ръка, всяка една грешка по-лесно се усеща, нали? Да. Тоест, ако приедно удръж неправилно, тогава няма да ги усетиш. Няма да разбереш, че удръж неправилно. И също после, ако сложиш реално по-малка ръкавица, може да се справиш. Да, възможно човек да сгреши по този начин. Аз лично бих посъветвал всеки един от вас да има поне няколко чифта ръкавици. От каква гледна точка? От хигиенна гледна точка, защото ако сте човек като Тинко, който тренира на ежедневна база и постоянно се поти в тези ръкавици, те рано или късно почват да се вмирисват, колкото и добра хигиена да имате, да ги проветрявате и така нататък. Така че е хубаво да имате няколко чифта ръкавици, да речем едните да ги ползвате на чувал, другите да ги ползвате в спаринги, третите да ги ползвате в условен бой. В крайна сметка бокса не е толкова скъп спорт, така че може да съберете парички, да си купите едни хубави бюджетни ръкавици. Следващият основен елемент, от който се нуждаете, когато решите да тренирате бокс, е да си вземете каска. Аз препоръчвам на всеки да си вземе задължително каска, защото тя първо, че ви пази главата. Не всеки тренира, за да бъде професионален спортист, и все пак главите ни трябва да ги използваме, така че е много важно да си предпазвате здравето и главата като цяло. Като има различни варианти на каските, както виждате, по-затворени, по-отворени, като Сашо ще ни обясни примерно каква е разликата между различните видове. Сега, каските, които за тренировки, обикновено са с протектори за на скулите и на носа. Необходими са, когато човек иска да тренира, да не прекъсва тренировките, по-добре да минава без травми. Да. Затова е необходимо да си пази точно, както ти го каза, главата. При тази каска човек рискува по-малко да си нарани носа. С тази опазва носа, или ако има някаква предишна травма, съответно по-трудно се стига до него и съответно по-трудно може да се нарани. Това е типична аматьорска каска за бокс. Те се използват по състезания, тия мисля. Да, тия се използват по състезания, да. При тях има по-добра видимост, за разлика от тези, които пазят повече носа и скулите.
имат по-добра видимост, но съответно човек би било добре да е по-добре обучен, да си пази лицето, нали? Да, защото тук пък ги няма тази допълнителна защита. Да, и липсва тази защита и като цяло всичките са необходими. Важното е да има по-малко травми и поражения. Даже, както Тинко каза, не необходими, а направо задължителни да си пазите главата, защото здравето ви е най-важно и не се правете на много кораби. Ние сме го казвали хиляди пъти с Тинко. Слагайте по една каска. Чували сме хиляди пъти в залата как, примерно, като сложите каска, не виждате, не може да изпълнявате ударите добре, да се пазите и така нататък. Имайте на предвид, че ние сме били хора, които също са вървяли по този път и знаем колко са важни каските, така че намерете си една хубава каска, която да ви е удобна и тренирайте безопасно. Още едно нещо исках да питам само преди да завършим. Има ли някаква разлика спрямо размерите? В смисъл, трябва ли да се движи каската, когато се постави каската, на главата, трябва ли така, да е фиксирана? Когато се фиксира каската, ето с лепенките, с лепенките и въжетата, които са отгоре, е необходимо каската да застане плътно по главата, за да не се получава извъртане и да ви застане де-факто пред очите, ако ви ударите да, един шамар. Да, особено когато се изпути главата, доста често почва да се движи каската. Добре би било да е фиксирана здраво за ушите и на цялата глава, да не се мести, да не се върти, защото ще ви ограничи видимостта в някакъв момент, което не е предпочитано. Да, до някаква степен и много хора, които играят с каски, когато им се движи каската, почват да придобиват един вреден навик, постоянно да се нагласят каската, което в същото време, докато я нагласяш, можеш да получиш удари, защото не се пазиш. Така че е важно да намерите удобна за вас каска и да си я нагласите по вашата глава. Още веднъж само да обобщим, освен размерът, който имат каските, може да ги регулирате чрез въжетата, които са отгоре и чрез лепенките, които са отзад. И последен детайл от днешното видео, боксовите бутушки или кецове, както ги наричаме ние, защо се използват. По принцип е хубаво, когато имате някакви проблеми, примерно с глезените или с краката, те са доста високи, което ви помага да ви укрепне добре глезена. Отделно са доста леки, което също ви помага да се движите по-лесно и по-удобно в ринга, като има различни варианти, има някои малко по-ниски, някои малко по-високи, като Саш може да ни обясни преди някаква разлика и да ни даде някакви съвети как да си избираме. Разликата и съветите, които мога да ви дам, е първото нещо, което е необходимо, е обувката да ви пасне удобно на крака, да не се чувствате некомфортно, затова, защото някои казват, нали, трябва да бъде силно да те стяга и така нататък, обаче когато силно те стяга, може си травмираш крака и съответно две седмици да не ходиш на тренировка, ако следваш този съвет. Значи най-важното обувката да ти е удобна. Необходимо е нищо да не ти пречи отпред, при движение напред и назад да не чувстваш дискомфорт в областта на палеца и ногтите. Съответно важно е също така да пристяга удобно и комфортно глезена, така че да не се получават изкърчвания. Сега някои марки обувки са с ортопедична подметка, помагат при проблеми с свода. Не само при проблеми, помагат за по-малко, по-трудно да се изморяваш при тренировка и така нататък. Това е много важно. Да. Значи, някои подметки са такива, че с подобни обувки човек по-малко се изморява. Да. Съответно, зависи колко време тренира. Необходимо да са леки, проветриви, това са вече имайте на предвид, че в бокса движението е основно, така че трябва краката ви да са добре защитени, нали? Има доста често такива ситуации, в които без да искате губите баланс или кръстосвате краката, стъпвате накриво и може да направите някоя травма, така че ако тренирате с такава по-висока обувка, това може да не се случи. Приятели, ако искате да получавате още такава полезна информация, моля оставете един коментар отдолу под самото видео. Ако ви харесват нашите видеа, абонирайте се, споделете ги с приятели и до следващото видео.